виждате, че военноморската униформа от всички видове въоръжени сили е като че ли най-консервативна. Това е така, защото от всички видове въоръжени сили, военноморските сили най-много разчитат на традициите. За нас традициите са свещено. Защо са свещени? Защото само по този начин могат да бъде съхранен този особен дух, който съчетава между себе си отдаденост към родината и същевременно любов към морето. Може да си невероятен патриот, може да си невероятен войник, но ако не обичаш морето, ако не знаеш какво да правиш на него, просто ще бъдеш безполезен в стихията, където е нашето място.